Уважават ли те хората, уважавай и ти. На кръстопът и на път виждам всякакви съдби. Не са такива, дето гледаш всяка вечер по екрана и в тях не присъстват нито тата, нито мама. Айде стига сте си цупили, стига сте ревали. Армани получава ся докато прешка вали. Във фейса 1000 приятели, много от то не става такава майна. Иска се и много труд, не е задължение, а това е новата творба. Искам от сърцето всеки път да мога да даря, да се спра, брат, точно в момента аз не мога. Тежки са ми римите, сигнал е пуснат за тревога. Няма филм от газария да заставаш ти зад майка. Слушай бате Криско и бъдикът него от айка. Такава е природата на днешната младеж. Всеки се стреми да е келеш, става шит леш. Обаче аз избирам пътя с рими на тетрадка. От те хвана някой път ще бъде с рапърската хватка. А аз съм тук сега пред тебе точно стоя и не смятам да се спирам върху бита да редя. Защото такава ми е породата и няма да се дам. Моя глас си е мой и няма да го продам. И въобще не ме е бе какво имаш да казваш. Важното е после ти да можеш да го доказваш. Лъжци, политици, нежелани пресони, всички сте добре народа, своите сълзи пророни. И какво стана сега, как ще караме така? Замислил съм се много често по улиците на града и разбрах, че на човек най-голям враг е парата. Заради нея той способен е да ти резне главата. И явно някак си трябва да се примиря. Да, ама няма как да стане това сега. Всеки ден някакви проблеми, всеки ден типичните схеми. Няма ли нещо ся ново или да не очакваме скоро? Всеки ден някакви проблеми, всеки ден типичните схеми. Няма ли нещо ся ново или да не очакваме скоро?